Здравейте, скъпи приятели, отново сме заедно с вашите въпроси и започвам с темата, която повдига Мартин Бърбуков, който се интересува от начина, по който се контролира използването на задвижващите единици във Формула 1, как ФИА следи модулите, турбото, има ли възможност без някакво знание на федерацията нещо да бъде сменено или направено, очевидно по някакъв не съвсем коректен начин. Допълнително въвеждане на детайл в задвижващите системи. Не съществува такава възможност по много причини. Първо, голяма част от задвижващите агрегати, от елементите в тях се запечатват от ФИА със специални стикери, а освен това върху отделните компоненти се поставят специфични баркодове, които след това се проверяват много бързо от комисарите на ФИА, които следят работата на всеки един от отборите. Освен това пък има още един начин за проверяване, който е свързан с въвеждането на допълнителни кодове в електронните програми за управление на компонентите в автомобилите от Формула 1. ФИА има ни специфични начини, с които контролира дали програмата за управление е тази, която е предварително изследвана, и всички тези детайли не позволяват да бъдат заобиколени правилата по какъвто и да е начин. Знаете, че самите електронни блокове, които управляват задвижващите системи, съобщо целите автомобили, в огромна степен, тъй като информацията от останалите сензори влизат в този блок, който управлява задвижващата система, те са производство на McLaren Electronics, унифицирани са, начинът им на работа е известен на ФИА, така че никакъв начин няма да се заобиколят правилата. Броя компоненти е абсолютно ясен и той се обявява преди всяко състезание, а след това в хода на самия уикенд излизат бюлетини на техническите делегати за това какво е подменено. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно с следващи ваши въпроси.